И здравейте хора, аз съм Кленчо и в днешното видео ще ви покажа как да си направим бултваща флашка с Windows 10. Също така ще направя видео свързано с бултващата флашка за Windows 11, но то ще е съвсем отделно. Първото нещо, което направите, тъй като вече сме 2024 година, Windows вече е безплатен, трябва просто да си използвате да си купите продуктов ключ, се добиете с него. Това, което трябва да направите, влизате във вашия браузър, било то Chrome, Firefox и така нататък. В тази сачката пишете Windows 10 ISO Download. След това влизате в първия линк от Microsoft, който пише Windows 10 Disk ISO. Това, което трябва да направите е, това тук е актуализацията, т.е. апдейта, който е директно за вашия лаптоп, но той не трябва да следите малко по-надолу да изберете инсталиране на Windows 10 на компютъра си и ще гледате инструмента. Стегляне на инструмента сега. Кликате на него и ще се стегли това малко сладурско сетъпче, което се казва Media Creation Tool. Вижте така, ако има странични шумове, това е апарат ми, който си играе, съдържа като... Това, което трябва да направите в момента, както ще имаме вече нашия Media Creation Tool, трябва да си го бутнете някъде на десктопа, да го виждате. Сега, това, което трябва да направите, трябва да си вземете вашата флашка, която трябва да е минимум 8 гигабайта с размер, тъй като самите файлове на Windows, след като се запише от Media Creation Tool, са доста големички и трябва минимум 8 гигабайта. Това, което трябва да правите, просто слагате флашката и чакате компютъра да я разпознае. Крия. Тук е празна. Ако на вашата флашка има някаква важна информация, като документи, снимки, такива работи, първо се уверите, че сте си ги бекъпнали, т.е. сте си ги запазили някъде другаде, тъй като по време на самото създаване на тази флашка да бъде бутваща с Windows 10, ще се изпразни, т.е. ще се изчисти всичко, което преди е било на нея и може да така рискувате да загубите важна информация, ако имате такава. Това бекъпвайте се работите на време и когато трябва. След като сложили флашката в компютъра и тя вече е разпозната, варяте го това сладурско нещо. Искате да, защото ще иска административни права. След това се показва това прозорче, където пише инсталираща програма на Windows 10. Сега тук трябва да изчакате малко време, като се подготвят нещата, самата програма се подготви да засече флашката и така нататък. Ето вече излязаха правата за използване. Тук ако искате може да си ги прочетете. Лично аз вече ги знам, чел съм ги преди. След това, което искате приеми. Очаквате още малко време да се подготвят нещата, докато дойде важната част. След това, след като се подготвят тези неща, ви за това какво искате да направите. Когато е, в принцип, по дефолт сложен на надстрой компютъра сега, който е да апдейтнете Windows, т.е. ако имате Windows 7, да апдейтнете към Windows 10, или ако имате Windows 10, просто апдейтнете към Windows 10, т.е. да го представите. Но това, което нас се интересува е създай инсталационен USB нали, инсталационен носител, USB флаш устройство, DVD или ISO файл за друг компютър, принцип тук се виждаше преди, но сега явно вече не се вижда. Но това не е важно. Принцип и да правите флашка за същия компютър, ви препоръчвам да направите това, тъй като настройката е апдейт, ще ви запази файловете от стария Windows, което само ще ви помня лицето. След това искате да направите, тук идва другата важна опция, където изберете език, архитектура и издание. Главно аз езика предпочитам да ми е английски, нали, ако вашата часова зона е на вашия Windows сложа на български, ще ви го даде автоматично тук езика да е на български, обаче аз ще избера английски, тъй като свикнал на английски. Също така изданието си Windows 10, него не мога да го променяте. Архитектурата е нещо много важно. Първо, преди да направите тази флашка, трябва да видите каква е архитектурата на вашия Windows и лаптопа ви, като цяло процесора и колко RAM. Ако не знаете къде видите, при Windows 10 и Windows 11 идвате на старт менюто, отваряте си настройките, идвате на система, в страничния панел тук, скролвате надолу с този ruler и отивате на относно, ако сте английски ще пише About
И ето тук виждате името на процесора ви и гигабайт, колко гигабайта RAM имате. Гледайте тук тип система или type system в система, ако сте на английски. Ако пише 64-битова операционна система, процесор базиран на X64, означава, че нашия процесор е 64-битов и поддържа Windows 10 64 бита. Ако пише X86 или тук пише 32-битова операционна система и процесор базиран на X86, означава, че е 32-битов процесор. Но в днешно време такива процесори, които да са 32-битови, вече почти няма. Всички са 64-битови. Също така, другото важно нещо, което трябва да гледате, ако процесорът ви е базиран на 64 бита, гледайте рамта ви, тъй като Windows 10 иска минимум за 32 бита ви трябва 2 гигабайта RAM, за 64-битовия Windows 10 ви трябва 4 гигабайта RAM минимум, така че също следете рамта. Ако имате 2 или 3 гигабайта, също така няма може да стегнете Windows 10 64 бита, а ще трябва 32 бита, но преспокойно ако имате 4 или нагоре от 4 64 битовия Windows 10 ще ви тръгне. Също така обратното, ако имате повече RAM и 32 битов процесор. Така че тези работи предварително ги проверете, защото иначе ще имате грешки по време на инсталацията. След като сте проверили това, преспокойно може вече да изберете архитектурата. Принципно тук има 32 бита, което кадрите ето X86, 64 бита. Аз берам 64 бита, защото такъв ми е компютър, такъв ми е процесор, има много RAM. Също така, ако не ви се занимава да си ги настройвате, в принцип по дефолт тази отметка, използване на препоръчителните опции за този компютър си е включена, където кажи, ако сте на българска часова зона, ще пише български, Windows 10 и зависи от компютъра ще пише дали е 64 бита. Тук където пише и двете, не си мислете, че са две операционни системи смесени в едно. Просто когато сте в инсталатора ще ви даде да си изберете дали искате Windows 10 Pro да кажем 64 бита или Windows 10 Pro 32 бита, което ще е едно голямо меню с избор. Но на мен ми трябва 64 битовия Windows 10, така че просто цъкаме напред. Ето тук трябва да си изберете дали искате да е ISO файл или USB флаш устройство. Ако ще правите флашка, препоръчвам да използвате USB флаш устройство, тъй като програмата директно ще сложи файловете в флашката, докато ако е ISO образ, трябва първо да го изтеглите, после с друга програма да го сложите отново в флашката или на DVD-то. Както виждате и тук пише, трябва да запишете ISO файла на DVD по-късно, но главно пише DVD, защото ISO файлът се използва повече за дискове, които вече не се използват в компютрите толкова често. С това съм добра флашката, където е тук пише трябва да е най-малко 8 гигабайта. Цъкате напред. Тук, където пише сменяеми устройства, трябва да кликнете върху името на флашката. Също така е хубаво, след като сте сложили флашката, се уверете коя им е буквичката или как се пише самата флашка, ако имате още флашки, които са сложени във вашия компютър или дискове. След това цъкате напред. И тук вече започва самия процес по инсталиране, създаване на флашката и така нататък. Тук пише напредък в момента Windows, тази програмка форматира флашката предварително. Ако вашата флашка е форматирана или е празна, това ще стане по-бързо. Ако е пълна с някакви неща, ще отнеме малко повече време, докато се изтрият. Естествено, тъй като това нещо е много бавно, нали, бавно става, ще се видим след малко след като е готова, тъй като тук буквално вече няма какво да се прави, просто трябва да чакате, да чакате и да чакате. И ще се видим. И така, хора, след около някъде половин-един час, да, всяка половин-един час форматиране, записване, презаписване и така нататък, нашето устройство, ето вашето USB флаш устройство е готово. Вече официално имаме флашка с Windows 10. Така че просто кликате готово, чакате програмата завърши и вече сте готови. Имате всичко нужно. Сетъп, като този сетъп може да го стартирате директно през флашката, но най-добре през BIOS, както казвам в
видеото за инсталирането на Windows 10. Като цяло, това е. След което, естествено, като ви е готова флашката, просто тук си еджектате задължително, за да нямате кръпване на информация, изваждате от компютъра или лаптопа и сте готови да я сложите в компютъра, в който трябва да му се преинсталира Windows, така нататък. И ще казва, този Media Creation Tool вече не ви трябва, така че през пълно го изтриете, няма нищо да стане друго. Така, това смятам да от видеото, надявам се е било полезно, да ви е харесало. Следващия път и довиждане!